Чувате ли този звук? Звукът на истинския хляб, който пази древно тайнство за приготвянето му. Имало някога орисница, която предсказала, че бъдещето на хляба е в неговото минало. Съществува фамилия, която повече от век сбъдва тази приказка. Пиратус е фамилен бизнес. It's a family business. Порато се е на повече от 100 години, фамилна фирма, работи в повече от 100 държави в света. И расте. А с нея расте и броят на хората, които могат да се докоснат до истинската здравословна храна. Въпреки че консумацията на хляба в световен мащаб намалява, новите тенденции, които са да се ядат здравословни продукти с много семена, богати на фибри, с квас, правят така, че младите хора се завръщат към хляба и да почват да го обичат наново. И това със сигурност ще доведе до нови ръстови в развитието на бранша. Мартин Депотър, който е част от семейството на Поратус, обикаля света над 40 години в търсене на животворните съставки на хляба във всяка култура. Подбира внимателно хората, с които да сподели своите знания и опит. Безпогрешният му усет го отвежда в пекарна Ради Бред. Много е щастлив, че днес има възможност да бъде в пекарната на Ради, да направят нови иновативни продукти. Ради следва съвременните тенденции да се едат здравословни и чисти продукти и заради това това е една от причината да гостува днес при него. Просто бях възхитен и не очаквах да докарат, както се казва, мерцедеса на демонстраторите в България. Нали? Това е човек, който е обиколил цял свят няколко пъти. Демонстрирал е в цял свят най-хубавите хлябове, които се произвеждат. Целта на това посещение е да дойдат при мен, да ми покажат най-новото, което се разработва в момента в Европа. Аз обичам иновативните неща, за да ги наложа на българския пазар. В момента това, което се произвежда и това, което правим, ще бъде те първа разработено в град Добрич. Кефя се на всичко това, което се случва в нашата фурна, в нашата фирма, заедно с тия хора с голям потенциал. Радослав Рачев работи с фирма Поратус от самото създаване на своя бизнес през 2014 година, защото виждат, че има много хляб в тази работа. За мен в момента те са лидер в производството на ингредиенти, на миксове, на подобрители, на всичко това, което е свързано с производството на хляб. Най-вече сладкарски изделия. Нали, чували сме за най-доброто, за белгийския шоколад. Те са номер едно. Винаги са ми помагали, винаги са били зад гърба ми. Аз съм взаимствал много неща от фирма Поратус. С Радослав се познаваме може би от 10 години, като активно работим от около 7 години, основно тук. Много съм щастлив, че той е един от хората, които бързо възприемат иновациите и ги прилагат на практика, защото това е много важно за да успеха и на нас. Когато е успешен той, сме успешни и ние. Това е принцип основен. Има представителства и производства в над 70 страни. За нас няма значение колко е голяма една фирма. Важно е какъв дух носи собственика и дали е готов да прегърне идеите, които даваме. Последните години, особено младите хора, както нашия събеседник каза, искат да се хранят здравословно. Обаче, признайте, че тези думички като подобрители и ингредиенти са придобили негативна окраска. Кажете ни, какво всъщност се съдържа зад тях? Да, така е, наистина. Има такова настроение в хората в нашата страна. Подобрителите ще разкажа с две думи какво представляват. Първите подобрители, които са ползвали някога, преди примерно 70-80 години, са били захар, яйце, мляко, такива естествени продукти. Но много е сложно в индустриалното производство особено да се ползват такива продукти в големи количества, да се гарантира всеки път еднакво качество на тези суровини. Затова нашата фирма през годините разработила собствени технологии за производство на ензими основно. Това са естествени продукти, които няма никаква химия и така, че тези така наречени вредни подобрители не отговаря на 100% това описание, което го възприемат хората. Подобрителът се прави основно от ензими. Най-новото ни поколение продукти, които ползваме и които много вярваме, са закваските. Защото ние имаме един слоган в нашата фирма, който отличава от всички други и в който много вярваме, че бъдещето на хляба е в неговото минало. А миналото на хляба е кваста, закваската. Така се е правил хляба. Без мая, само с естествени материали. Напоследък, да, също така нашумяха, нали, брашната от лимец, т.е. от прародителите на пшеницата. Лимец, пелта... Ползват се все повече и повече такива брашна, а ние имаме специални технологии за производство на зърната, от които се правят тези брашна. Ние ги сваряваме, покълваме ги и ги сваряваме в закваска
и така ги интегрираме към хляба. По този начин хляба е обогатен един път вкусово, един път има ползи за здравето от зърната, от богатата на фибри структура на зърното. Демонстрацията в пекарна Ради Бред не е самоцелна. Днеска в пекарната на Ради правим 5-6 различни хляба, които са базирани на естествена закваска, жива закваска, без мая. Един от хлябите, който прави, той е ръжено-пшеничен хляб, 50% ръжено брашно, 50% бяло брашно, в който са интегрирани специални ръжени кълнови в сироп. Страхотна иновация. За първи път го показва в България. Натурален продукт. На 100% естествен продукт е това. Няма никакви добавени неща. Хляба, който в момента правим тия 4 вида хляб, аз мисля, че 4 вида ще се наложат на българския пазар. Уникален вкус. И всичко това аз мога да ви покажа зад вас. Има една смес, която е добре да я видите, да ви покажа какво представляват 7 вида покълнали семена, заедно с малцов екстракт. Предполагам, тук до 15-20 дена ще бъде всичко изработено като технология и всичко ще бъде нагласено така, че да може да излезе на пазара. Мартин де Потър е бил в България над 30 пъти, откъдето също заимства традиции в хлебопроизводството. От България е взел много идеи за форма на хляб, за месения вид месения на хляб, така че наистина уважава нашата традиция. Преди да почне пандемията е бил през 19-та година в Чили и там за първи път ми е показал нашия традиционен български козунак. Хората били възхитени, много го харесали, казали, че страхотен вкус има това нещо. Има голям успех вече и там, този наш продукт традиционен. 65-годишният майстор държи на приемствеността в занаята, затова обикаля света със своя помощник Джейми Уолтър. Днес е заедно със своя колега Уолтър, Джейми Уолтър, с който работят от 7-8 години заедно. Той е студент, обучавал го е и предстои му пенсиониране след около 3 години. Той ще го наследи в тази професия. И много се радва, че му предава всичките си умения, обикаляйки целия свят в пекарни. И така, приказката продължава с граждане на минало в бъдещето.